Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Свето Александров, Светослав Александров, автор, създател и автор на сайта за космонавтика Космос.бг, е мой събеседник и ваш гост тази вечер. С него ще поговорим за успехите и провалите в космонавтиката. Руският модул, кораб Луна 25 се разби, не успя да се приземи на Луната, докато индийската сонда или кораб или модул кацна успешно. Това повдига редица въпроси, включително и политически, икономически. Доколкото ни позволяват силите, с моя събеседник днес ще минем през тези въпроси. С Свето Александров ще говорим за космическото дело, за космонавтиката, за корабите, били ли са те на Луната. Един сериозен въпрос, който вълнува значителна част не само от българите, но и от населението на Земята, струва ми се, заедно с отговор на въпроса плоска ли е Земята. Извън шегата, разбира се, темата е изключително важна. Ценя вашето време, знам, че то е ценно и за вас. Започваме буквално след минута. През това време ще видите рекламния спот на моите приятели, партньори и рекламодатели от Културния център Г8, място за независимо художествено европейско кино. Докато гледате клипа, обърнете внимание, че наскоро започва кинофестивала ОКО. Таня Станева, също редовен гост в Контракоментар, е организатор на този фестивал Украинско документално кино. Разгледайте сайта на Г8, изберете си някой филм и от фестивала ОКО, а и от програмата на Г8, и със сигурност няма да съжалявате за час или два, които ще прекарате, гледайки някой хубав документален или художествен филм, независимо кино. Г8, докато гледате техния рекламен спот, разбира се, бъдете активни на канала. Колкото по-активни сте, толкова повече YouTube ще предлага съдържанието на хора, които още не са стигнали до Контракоментар. Тоест, пишете коментари, споделяйте, слагайте лайкове, ако ви харесва съдържанието. Канете свои приятели да гледат епизодите на Контракоментар, ако смятате, че има какво да научите от тях. И разбира се, вашата подкрепа е изключително важна. Описал съм в текста под видеото начините, по които може да окажете своята подкрепа. Благодарение на нея, Контракоментар не изчезва и продължава да съществува, а аз съм и благодарен за това. Г8, и започваме разговора с Светослав Александров. Това бяха Г8 и, както казах, днешният епизод ще бъде посветен на космическото дело, на космонавтиката, с Светослав Александров, автор, създател, автор на, и автор на сайта за космонавтика Космос.бг. Ето го и него, започваме разговора. Здравей! Здравей! Благодаря ти за това, че прие поканата за този разговор. Отдавна го планираме, няма да крия този епизод с теб. И наистина темата, не бих казал, че устаряла, тя е актуална. Независимо от това кога точно се случиха двете събития, разбиването на руския модул и кацането на индийския. Аз се опитах да иронизирам темата, били ли са те на Луната и плоска ли е Земята, кой беше и кой не беше на Луната, започнем от там. Когато става въпрос за роботизирани мисии, и американци, и Съветския съюз са извършвали кацания на Луната, макар че единствено щатите са го правили с хора на борда. Нарочно поставям акцента върху другия голям играч, върху космическата държава, който е Съветския съюз, който е много различен, разбира се, от съвременна Русия, както в икономическо, така и в техническо отношение, пък и разбира се и в политическо отношение. Да не говорим пък и за териториално отношение, защото
след разпадането на Съветския съюз през 1991 година, голяма част от съоръженията, които са по това време в Съюза, попадат на територии на други държави. Разбира се, можем да напомним за космодрома Байконур, който става в територията в Казахстан. Разбира се, украинското предприятие Южмаш, както и станцията, една от най-важните междупланетни свързочни станции, която е в Евпатория, Крим. Разбира се, мисля, че е ясно всички, че Русия явно изпитва трудност да разбере, че Крим не е Русия. Като гледам и български президент се бърка в тази... Бърка се човека, да. Бърка се човек. То, между другото, съдейки по начина, по който върви, една от основните характеристики на съвременната война, сякаш наистина дроновете, те стават все по-активно средство и все по-успешно. Който е по-добър в това дело, този раздел от авиацията, той сякаш има повече шансове да води успешно война и дори да я спечели. И сякаш Украина доказва, че в голяма степен авиационното дело на Съветския съюз се дължи именно на Украина, съдейки по това какво тя успява да направи буквално със своята индустрия, свързана с дроновете, която тя развива в момента, по време на войната. В военновременни условия виждаме какво правят. Няма сякаш пряка връзка или толкова здрава връзка между космонавтиката и този раздел от авиацията, безпилотните летателни средства, но все пак имаше коментари в тази посока, защото видимо е, че Украина постига успехи с дронове собствено производство, независимо от размера и обхвата и характеристиките. Да, да, разбира се. И мен едно от нещата, които ми прави впечатление, че много рядко чуваме за руски дронове. Обикновено, доколкото съм наясно, те използват не руско производство. Ирански, да. Ирански, точно така. Така че самият факт, че украинците развиват собствено производство, въобще не ме изненадва. Аз разчитам, че с теб може би няма как да избегнем от тази красива руска думичка, как беше, импортозамещение, нали така беше? Импортозамещение, да. Заместване на вноса. Да. С луна 25-ти провала, който е свързан с тази думичка и на успехът именно Русия да има собствено производство в редица сфери, да разчита на партньора си за Иран, дори включително за дроновете, докато Украина развива тази технология, но разбира се и Украина получава в голяма степен на западна помощ в военно отношение. И най-накрая се радвам, че в България, естествено, може би се случи по-късно, отколкото на всички ни се иска, но най-накрая и ние оказваме помощ, а не просто както беше миналата година, дали помагаме, дали не помагаме, никой не ни обясняваше, пък за нас ни помагаха, ама то под сурдинка, така малко се показва. Нали? Да, да, да. И така, към темата. Знаково е според мен, ти ще обясниш, ако е знаково наистина, с какво това, че руският модул се разби, не успя да се прилони, а индийците успяха. Първо да започнем с провала на Русия, как си го обясняваш ти и на какво се дължи? Това е... Дали е провал изобщо? Дали е провал изобщо също е важен въпрос. Нека да поставим нещата в перспектива, защото след разпадането на Съветския съюз, Русия има само три планетарни мисии. Може би ще се спрем по-подробно на тях, ще видим как ще се развие времето. Едната е Марс 96 през 1996 година, мисия до Марс. Другата е Фобос Грунт през 2011 година до спътника на марсианската луна Фобос. И третата е именно Луна 25. Всяка една от тези планетарни мисии, проведени след разпадането на Съветския съюз, е претърпяла провал. Макар че, ако трябва да сме честни, тази последна мисия, Луна 25, постигна някакъв частичен успех, който беше непостижим за предишните два опита, защото както Марс 96, така и Фобос Грунт успяха единствено да стигнат около земна орбита и оттам нататък не можаха да поемат
към междупланетното пространство и те изгоряха в атмосферата и останките им паднаха в океана. Така че Луна 25, ако не другото, поне успя да пристигне в орбита около Луната, да се превърне в изкуствен спътник на Луната. Първият за пръв път построен от Русия, така с цялата условност на това понятие, апарат, който влезе в орбита, стана изкуствен спътник на друго небесно тяло след разпадането на Съветския съюз. И даже успя да изпрати някои снимки, които всички ние видяхме. Но кацането, то беше очаквано, ще се провали. Това беше сценарий за такъв частичен успех. Но провал на основната мисия беше прогнозиран от редица космически експерти. Това, което е изненадващо, е, че той се случи много рано. Да се провалиш при кацане на Луната не е нещо, което непременно е повод за срам. Да. Защото през миналите години индийците, те имаха и друг опит, който се провали през 2019 година, чак сега успяха. Японците имаха тази година в рамките на международна компания, която се казва iSpace, и също така, освен японците, израелците, имаше един израелски стартъп, който се казва SpaceIL, и апаратът Берешит също крушира на повърхността на Луната. Разликата обаче е, че тези апарати крушираха много късно, вече когато бяха извървели своето спускане почти изцяло до лунната повърхност и буквално оставаха няколко десетки до няколко стотин метра, т.е. почти щеше да се получи успешното кацане, но мал шанс в изчисленията попречи на това. Разликата между тези провалени опити на Израел, на Япония, е, че руският апарат се повреди още докато беше в орбита около Луната, още преди да започне това финално спускане към лунната повърхност. Той трябваше да влезе първо в една промеждутъчна орбита и именно там някакси нещата се точки. Нали? Отцапаха. Да. Доколкото официалната информация, а ние нямаме основание, конкретно, разбира се, когато става въпрос за руска официална информация, винаги трябва да се съмняваме, но имайки предвид, че Руската космическа агенция, ако има някакъв дребен проблем, той не се признава. Ако се признае нещо, значи нещата са много сериозни. Така че в конкретния случай може да им вярваме, защото се оказа, че двигателят е работил близо два пъти по-дълго от предвиденото. Как това се е случило, калха версия нямаме, защото двигателят се е изключил толкова късно, на такъв късен етап, два пъти по-дълго е работил в сравнение с предвиденото. Тук говорим за такъв тип орбита, при която вече космическия апарат прилита само на около 18 км от повърхността до Луната. Това означава, че грешка от 2-3 секунди е буквално разликата между успеха и провала. Тук говорим за... Какво означава това, че е работил много по-дълго? Защо това е определящо за... Да. Че вместо да работи колко бяха 70 секунди, той е работил над 120 до 150 секунди. Тоест той е работил до момента, в който на технически език перигеят или переселение, защото все пак е по-дълго от Луната, е паднал под самата лунна повърхност. Или с други думи, мисията се е разбила с главоломна скорост в лунната повърхност. И за разлика отново от предишни неуспешни опити на Индия, на Израел, на Япония, тук говорим за един огромен кратер, който е с размер по-голям от 10 метра и който беше заснет между другото. Това, което е новост, така че темата съвсем не е остаряла. Ми преди 1-2 дена американска експедиция, която работи около Луната, засне останките на този кратер, който е оставен от разбиването на руската. И такъв огромен кратер не съм виждал при разбиването на лунна мисия в скоро време. Така че разбиването е било зловещо, зрелищно, катастрофално, с висока скорост, с
голямо количество гориво, което имало останало на борда на космическия апарат, което сигурно се е възпламенило, изхвърлило огромно количество отломки и така. Мисля, че на всички на нашите зрители, разбира се, могат, има достатъчно въображение да си представят на база на тези думи какво се случва. Коректно ли е да търсим някаква причинно-следствена връзка, кое довежда до успех или неуспех? Или просто въпрос на грешни изчисления, на така малфункция на някой от компонентите на, аз не знам, на двигателя, на електронна система за управление или каквото и да било. Тоест, случайна грешка или низ от обстоятелства, които предпоставят неуспешния експеримент? Ами да, той е цял низ от обстоятелства. Нека да започнем с февруари 2022 година, една дата, която мнозина ще помни в нашето съзнание, защото аз поне не бях изживял толкова силен стрес, но това беше дата, която предоведе до преустановяване на множество на западни партньорства с Русия. Напълно заслужено, естествено, тези санкции бяха сложени и те засегнаха и космонавтиката. Може би руснаците не бяха преценили колко тежка ще е тази война именно в военно-техническо и космическо отношение, защото предишни конфликти, като говорим на незаконното анексиране на Крим през 2014 година. Те сякаш се разминаха по-леко, да. Да, даже разминаха се, като говорим за войната с Грузия, така че може би те, руснаците, подцениха, не смятаха, че ще има такива сериозни последствия. Даже тогавашният наш любим другар Дмитрий Рогозин беше все още, беше шеф на Роскосмос той. Той беше все още се разсърди на европейците, че преустановяват съвместната програма за изучаване на Марс, както и да е. Но европейците се отказаха от мисия Луна 25, да я подпомагат по какъвто и да е начин. Имаха някакъв прибор, сега малко забравям в подробности какво точно беше, но беше май система за измерване на разстоянието до лунната повърхност за бъдещи европейски кацания, както и камера. Такива спомени имам. Но по-важното е, че далеч по-важното е, че Европейската космическа агенция, както и щатите, не помагаха в никакъв наземен аспект, от гледна точка на наземна инфраструктура. Аз не случайно споменах, че Крим не е руски, защото след разпадането на Съветския съюз имаше една станция, която беше една от най-важните свързочни станции в Евпатория, говори тази станция, да, която да. Се използва за свързване с междупланетните мисии и която, разбира се, след като Крим остана територията на Украина в началото на 90-те години, руснаците я зарязаха, украинците се опитаха да я съхранят до голяма степен и след анексирането на Крим, разбира се, руснаците нямаха ресурсите да я приведат обратно в движение. Така че руснаците имаха една единствена наземна станция, която да им позволява да комуникират с Луна 25 и това е наземната станция в Калязин. Не знам дали така е правилно произношението, защото нали, аз основно чета информация, но това е единствената чиния, която остана. И без никакви други наземни средства за комуникация. Другите държави, които примерно са имаха успешни мисии в орбита или около Луната, говорим за Южна Корея, за Индия включително, използват до голяма степен ресурсите на Европейската космическа агенция и на НАСА. Така че те получиха доста сериозна помощ, включително индийците за кацането на Луната, от Европейската космическа агенция и от САЩ, но руснаците не получиха такава помощ и това също може би да допринесе до известна степен за провал, защото единственото е време, когато те може да комуникира с тази мисия, е когато Луната грее над тази станция, за да могат да комуникират. Малко ще се върнем към 96-та година, когато беше изстреляна мисията Марс 96.
Тогава тя се провали заради грешно запалване на горна, даже не се стигна изобщо до запалване на горната степен на ракета носител Протон. Нормално руснаците позиционират един кораб в Атлантическия океан. Това са го правили по време на Съветския съюз, но след разпад на Съветския съюз по-голяма част от тези кораби са били пратени на страх. Така че те нямат и тази възможност да комуникират от океана. И отново да се върнем към каква е причината всъщност, какво точно се случи след февруари 2022 година. Европейците се дръпнаха, руснаците решиха да заменят голяма част от компонентите на Луна 25 с свои собствени. Това наричаме импортозамешение. Нали? Да, да, да. Показа, че са построили такъв акселерометър, който да може да подава измервания за ускорението, за скоростта на космическият апарат, нали, акселерометър и от акселерация. Да, да. След като Луна 25 бе изстреляна на 11 август, проблемите започнали още тогава, защото се оказва, този произведен от Русия прибор, акселерометър, започнал да дава отклонения, много сериозни показанията. А междувременно е имало един друг прибор, който е бил построен, но вече с американски технологии. Той не е бил демонтиран, но не е бил даден, не е бил вкаран в самата система в цикъла за управление на полета, така че той не е участвал в управлението на полета, само като сравнение на контролните данни. И когато така, по неофициални информации говорим, и вътрешни източници, които се осмеляват да пишат в Телеграм, единият от тези канали, всеки може да провери, е Юра Пръсти, на един ентусиаст Иля Харламов. И когато виждат тези данни, ръководството на мисията се хваща за главата. Това научаваме, че се е случило след изстрелването на тази мисия през август месец, Луна 25, защото американският прибор работи и подава коректно информацията, но той не е част от управлението, докато руският прибор, който тежи 7 пъти повече, не бива да ми изненадва това, подава грешни данни. Но така че въпросът, който стои пред нас е как изобщо мисията Луна 25 успяла да достигне до орбитата на Луната и в последствие се е разбила даже в нея. А защо този път проблемите не са започнали както при предишните два опита, още в скоро в началото на полета и защо мисията не се е провалила още тогава? Така че това е истинския въпрос, който ме гложди и мен. Така че мисля, че това говори достатъчно красноречиво за нивото на и руската импортозаместена техника. Сега, това може би нещо, което господата русофили коментират по форумите язвително. Добре, вика, руската мисия се провали, но сега какво да видим за щатите? Нали? Нали, техните ракети се взривяват на Илон Мъск, ракетите постоянно. Как изобщо смеете да се подиграте на Русия? Ами, то това е разликата, че при американците и особено при Мъск, той има цяла поточна линия, която всички тези прототипи на ракети, защото те още не са финалната версия на Starship, се произвеждат на конвейер. Така че едната ракета да гръмне, веднага има следваща, която може да стреля. Докато руснаците произведоха, те имаха ресурсите и финансови, и технологични да направят само една бройка. Луна 25. Няма резервен апарат на Земята, който да може да излети, да бъде подготвен в близките месеци или години, който да ги замести. Юрий Борисов, настоящия шеф на Роскосмос, обещава, че до 2-3 години може да бъде направена мисия, копия на Луна 25. Аз обаче много силно съмнявам, че това може да стане, защото дори да кажем, че са заместили част от компонентите след февруари 2022 година, тук говорим за
по-голяма част от компоненти, които, особено за електроника, която е от преди това. Тоест, по-голяма част от космическия апарат е построен преди санкциите. Така че да кажем, че започна отново производството, има нови компоненти, които може би Русия ще успее да ги произведе, които да заменят западните. Обаче ние не знаем, примерно, тези компоненти дали ще са по-тежки. Ако са по-тежки, разбира се, това ще утежни целият космически апарат, ще трябва нови изчисления. Въобще няма да е просто да се построи едно копие на Луна 25 и да се опита на локация на Луната. Така че аз силно се съмнявам, че изобщо Русия разполага с ресурса да построи нова лунна мисия до 2026 година, както обещава. Така че аз въпрос, който си го задавам и разбира се, го задавам и на зрителите, е доколко това, което станахме свидетели през август, Луна 25 е първата мисия от цяла поредица нови руски лунни мисии или е просто последното издихание на някогашната съветска космическа програма. Защото аз си мисля, че е второто. Тоест, твой акцент е върху това, че реално в технологично отношение глобалния свят, в който живеем, аз като говоря за тези глобални процеси, разделям политическата тема за глобализацията от чисто икономическата и технологичната, защото имат пресечни точки, но имат и отличителни характеристики, които ги разделят. Тоест, в условията на този глобален в технологично отношение свят, в голяма степен, ако правилно те разбирам, успеха на една толкова сложна и комплексна мисия, като това да изстреляш няколко тона желязо и то да се прилуни, нали, на Луната, метали различни, не само желязо, и гориво, и какво ли още не, и електроника, залога за успех е именно глобално взаимодействие технологично, а не някакво автономно усилие, което особено в условията на санкции, както се намира Русия в момента, заслужено, съгласен съм с теб, е по-скоро на крачка от провала, отколкото на крачка от успеха. Това ли казваш? Да, може би с голямото изключение Китай, защото за китайските мисии те си произвеждат до голяма част компонентите. И разбира се, да, те имат международно участие, но когато става въпрос за наземна инфраструктура, за свързочни станции, китайците имат такъв цялостен аналог в цялата им държава, антени, които могат да комуникират с междупланетните мисии, така че в това отношение те са далеч по-независими. Но Китай е... Това да, не... Аз това не знам, какво... Да, довърши. Аз точно щях да се сетя, защото тук наскоро попадна под полезрението ми една статия на един руски академик за проблемите на Русия и който в последствие е бил уволнен от... Не знам дали ти мина през пръстите тази статия. Смътно имам спомен наистина за някакъв учен, който беше уволнен. Той не беше ли именно от Роскосмос? Не, от ракетос... Мисля, че от Руската академия на науките... И беше написал, той даже няма никаква връзка с космонавтиката, статията, разбира се, общо политическа, да. Ставаше въпрос за митовете. Заради това, да, че в света има две големи империи по-настоящем, едната е САЩ, другата е Китай, докато Русия вече е паднала империя, но страда от постимперски амбиции, опит да се възстанови някогашното минало. И именно това е нещо, което отравя всъщност цялото руско съзнание днес. И именно за това са го уволнили този учен, но това е нещо, което е много свързано с космонавтиката и с това, което ми го зададе като въпрос. Между другото, може ли да ми дадеш едно предположение само? Кога е последната, сега не те изпитвам, сега изпитвам, да, как ти водиш, да. Но се опитай да кажеш кога е последната напълно успешна съветска или руска планетарна експедиция, която изучавала друга планета. Можеш ли да сетиш ориентировачно? Сега тук ще ме затрудниш, но
Вероятно е след времето на Гагарин. Да, разбира се, да, времето на края Гагарин. На, не знам, края на 80-те, може би. Тук абсолютно стрелям с лепешката. Но само да допълня, да, по-скоро да довършим предишното. Ученият, който е уволнен, това е написал е статията. Валерий Гарбузов се казва. Статията за митовете на руската пропаганда, която, нали, му коства работата на практика. Той е директор на Института за САЩ и Канада. Валерий Гарбузов, както казах, уволнен е след публикация за руската пропаганда. Това е съобщението в медиите. За това говориш и то е буквално преди 2-3 дни, нали, на 2 септември информацията. Да. Но връщам се на въпроса. Наистина стрелям с лепешката. Предполагам, чисто логически, някъде 80-те години, средата, края на миналия век. Даже го, да, точно така, даже го надцени, както подозирах. Почти бях сигурен, че ще края на 80-те години, но реално истината е, че последната успешна мисия е изстреляна, а сега мога и да проверя и аз. Това е програмата Вега. Програмата Вега, програма, съветската космическа програма Вега, в която има и доста сериозно българско участие, между другото, но да, точно това е последната, изстреляни през 1986 година. Средата на 80-те, да. А средата на 70-те. Да се върнем обаче на Гарбузов, на този уволнен учен, който трябва да му открием сега името. Това мислене, разбира се, за този постимперски синдром, който тресе съвременното руско съзнание. Те не могат да преодолеят това имперско мислене и от тук са всичките беги. Сега, следната им успешна, изцяло успешна мисия е именно тази Вега. Съветския съюз има доста повече успехи на Венера, отколкото на Марс. На Марс, за разлика от американците, Съветския съюз няма нито една изцяло успешна мисия. Последният частично успешен опит, е през 1989 година, по времето на програмата Фобос, когато се изстреля два апарата, но само един от тях, Фобос 2, достига до орбита около Марс, но това е нещо като Луна 25. Стига до орбита около планета, но се проваля при кацането на Луната Фобос. И понеже руснаците нямат нито една успешна мисия до Марс и цялото това им имперско мислене, грандиозно, всичко трябва да е грандиозно, се отразява много сериозно на тяхната космическа програма. И то е, че всяка следваща мисия трябва да изпълни не само това, което се е провалило предишната мисия, но трябва да преследва задължително и някакви нови цели, за да се каже, че е някаква нова. И това водеше до постепенно усложняване на космическите мисии през 90-те, Марс 96-та и най-вече Фобос Грунт, когато беше 2011 година. И така тези мисии започват да приличат на коледна елка. Отрупани с всякаква възможност на апаратура, възможност са най-сложни, да извършат всички задачи, в които са се провалили предишните мисии, но да постигнат нови успехи. Но в космонавтиката всяко едно добавяне на допълнителен инструмент увеличава риска от провал не в аритметична, а в геометрична прогресия. Така че колко по-сложно става, толкова по-голям е шанса за провал и то многократно. Това, което показах на екрана, е част от кораба Вега 1, изстрелян през 1984 година. Потърсих снимка, докато те слушам. Да. Аз не го виждам добре, само малко част да виждам, но това няма значение, вашето е зрителите да го виждат. Вега 1 и Вега 2, успешни мисии, които са изучавали Венера, с участие на Австрия, България, Франция, Унгария, ГДР, Полша, Чехословакия и даже ФРГ включително. Тоест, дори тогава, средата на 80-те години, 84-6-та, дори тогава глобалното взаимоотношение, как се казва, взаимодействие е в някаква степен в основата на успеха. Да. И именно затова следващия провал, който вече беше при мисия на коледна елка, толкова претрупана, се усети толкова болезнено не само в
Русия, но и в целия свят, говоря за Марс 96. Защото тогава също Германия, Франция, Финландия участваха, всяко от тях положи близо 200 милиона долара за участие в тази мисия. И всичко това пропадна. И пак имаше и българско участие тогава, и то също пропадна. Да, Така че също. положението беше много тежко. Впоследствие след този провал, нещата се развиха добре за всички останали, освен за Русия, защото тогава Европейската космическа агенция се стегна и реализира своя мисия до Марс, Марс Експрес, изстреля през 2003 година, част от технологиите за Марс, Марс 96, руската мисия вече, бяха взаимствани, бяха успешно внедрени, но вече под ръководство на Европейската космическа агенция през 2003 година. Тя, между другото, мисията работи до орбита около Марс успешно чак до ден днешен. Чак до ден днешен. Искаме се да обобщим, преди да минем към Индия и в известен смисъл, на мен ми е интересен този успех на Индия, тъй като няма да крия и покрай, нали, теб това, че следя и твоите коментари по тази тема. Аз погледнах на Индия като на космическа страна. Доскоро я гледах като част от геополитическия пейзаж, нали? Но не и като част от научно-космическия, да го кажем така, пейзаж. Но ако трябва да обобщим, това, което разказваме до сега, обхващайки този голям период от време, 20 и още 20, около 50 години период, нали? Свързан с съветската и по-късно руската космонавтика, и поредицата от неуспешни, да, това са сложни мисии, това не е, нали, да се качиш на колата и да караш до Пловдив, примерно, и стигнах, нали, голям успех, стигнах в Пловдив, но и все пак говорим за много по-комплексни транспортни мероприятия, съвсем грубо иронично казано, където провала е част от предвижданията ни. Ти тръгваш с идеята, че е възможно и да не успееш, при това в много висок процент, доколкото аз разбирам от темата, но въпреки това, поредицата от неуспехи, ако трябва да обобщим в историко-политически и научно-технологичен аспект, на какво се дължат, ако можеш да направиш такова обобщение? За Русия ли? Ами да. След това ще минем към Индия. Разбира се, разпадането на Съветския съюз, което голяма част от ресурсите остават на териториите на различни държави, икономиката не е същата. През 1997 година великата криза в Азия, която буквално слага край на всички междупланетни проекти, освен на космически телескопи на Русия. И това, между другото, за космически телескопи на Русия е единственият успех на Русия в роботизираната космонавтика в днешни дни. Има два успешни телескопа. Един е Ренгенов, спектър РГ, РГ, а другият беше радиотелескоп, космическите радиотелескоп. Буквално двата единствени успешни проекти на Русия в междупланетната космическа след разпадането на Съюза. Така че да, безпаричието 97 година много силно ги удари. След това, след 2000 година, идването на Путин, опитът да се влее пари отново в космонавтиката след стабилизирането на икономиката, което доведе до временни успехи. Тези временни успехи бяха подсилени от катастрофата на космическите совалки, които в край сметка доведоха до мощно наливане на американски пари в руските космически кораби и прослуто возене на американски астронавти на руски кораби, докато станат готови новите американски кораби. Модернизирането въобще е с западния долар на старещите руски съоръжения на космодрома Байконур, което доведе до временно съживяване на руската космонавтика през 2010-2011 година, когато Фобос Грунт се провали, но беше изстрелян успешно първият космически телескоп. Този временен възход продължи може би до 2016 година, когато беше построен на космодрома Восточни, но считайки да, разбира се, две години по-рано вече и отново почнаха да преследват цели, да стават отново велики. Но вече, почвайки от 2014 година, тогава е същинското начало, разбира се, на войната в Украина. Няма спор от тази тема, когато беше първият пакет от санкции, която доведе до първото преустановяване на международното сътрудничество в
беше в началото отказа от руски ракетни двигатели и сега вече невъзможността на руснаците да купуват западни компоненти. Малка тайна. Руските спътници са на около 70% всички компоненти им са западни. Доколкото разбрах в последно време, спряно е производство на спътници за дистанционно сондиране на Земята изобщо. Тоест те не могат да строят вече изкуствени спътници. Не говорим за лунни мисии, за изкуствени спътници с сериозно наблюдение на Земята. И даже разбрах, че именно заради това след 2022 година са останали без нито един спътник, способен да снима повърхността на Земята в висока разделителна способност от порядъка на половин до 1 метър на пиксел. И заради това руснаците започват да купуват западни снимки контрабандно, разбира се, чрез техни там врътки, защото те нямат такъв спътник. Така че, точно така може да се каже историята. Краха на Съветския съюз, първоначалното съживяване заради комерциализацията на ракетите и космическия сектор, стабилизирането на икономиката в началото на 2000-та година. Разбира се, 2008 година, когато беше глобалната финансова криза, когато, разбира се, ние пострадахме доста и като цял западния свят. Русия не обаче, тогава мнозина дори считаха, че руснаците може би ще се съживят в монархиката по-бързо и ще поведат напред в един момент. Това не се случи. Заради, разбира се, заради външно-политическите нещата с 2014 година. И може би нещо много важно, то е, че те не правиха иновации. Те не правиха иновации. Много време лежаха на стари лаври. Ракетите Съюз и Протон бяха доста дълго време комерциализирани. Ползваха се от западни компании, извеждаха спътници в орбита, извеждаха космонавти специално за ракетите Съюз. Всички смятаха, че това ще продължи още много дълго време и фактора Мъск беше изцяло пренебрегнат. Така че фактора Мъск, изхвърлянето на тежкотоварните ракети, инвазията в Украйна, всичко това доведе до повторния упадък, който наблюдаваме в руската космическа индустрия. И на фона на това Индия. И на фона на това Индия, която е съвсем различен случай от Русия, защото нали, голяма част от хората реагират и по социалките, как може Индия с толкова много бедно население да иска да осъществи меко кацане на Луната, докато Русия не може! Индийската космическа програма е много особен случай. Ние сме говорили с теб в предишни издания контракоментар за историята на щатите на Съветския съюз, на космическата надпревара, кацането на Луната, което е истина. И това е позната история, но индийската космическа програма не е позната. Тя се развива по коренно различен път от надпреварата, която е била през 60-те години. Още да кажем, че по времето на Джавахарлала Неру се провеждат серия от реформи, които предвиждат задвижване на изстроеж на университети и научни институции. Просто още от самото начало, след постигането на независимостта на Индия, се слага такъв акцент върху науката. Тя не е стикана на страни. Космонавтиката... Между другото съм показал на екрана, да не се чудиш ако го видиш, това е Чандраян. Това е сегашният кораб, който нали, беше изстрелян от Индия и той се прилуни успешно. Та на фона на лаунчването, на изстрелването на този космически кораб говориш в момента. Да. Така. Стигаме до 60-те години, когато започва космическото надпреварване. И в Индия, естествено, се повдига въпрос дали те могат да си го позволят. Да. И бащата на индийската космонавтика, който се казва Викрам Сарабхай, не знам дали правилно казвам, индата, отново се извинявам, ако нещо бъркам с произношенията. Не, мисля, че е така. Господин Викрам казва нещо, което аз ще го перифразирам, нямам да е точен цитат, но той казва смисъл. Естествено, че ние имаме много бедни хора. Естествено, че бедността е сериозен проблем.
И естествено, че понеже бедността е сериозен проблем, ние няма как да се конкурираме с велики държави като Щатите и Съветския съюз. Но, отчитайки важността на приложната постановка, ние просто не може да си позволим да стоим в страни от нея и да не станем номер едно именно в тази област, в която приложната постановка служи на хората. Ние трябва да сме номер едно в тази област. И така, през 1969 година е основана организацията, която по-късно става известна като Индийска космическа агенция. През 1975 година е изстрелян първи индийски спътник с съветска ракета. През 1980 година първият индийски спътник със собствена индийска ракета. Между другото, ако някой се интересува, може да погледне, така, да погледне доста такива сублимни, мили снимки, да потърси в Google, да види как ранните спътници са били теглени от волски пях, от Русия или да. Само нека да остане малко на този термин приложна космонавтика. Какво означава той? Тук става въпрос за традиционни дейности, като метеорологична, като метеорология най-вече, оценка на посевите, природни бедствия, разбира се, реакция. И именно в това отношение Индия постига зашеметяващи успехи. Действително, приложната космонавтика на Индия, т.е. космонавтиката, която служи на засправянето с проблемите, с бедността, те действително стават номер едно в те обаче другия... Две стъпки по-напред, понеже да ти отговоря допълнително на въпроса, защото не сме го изчерпали. Те правят още едно нещо, понеже ако ние, примерно, си мислим, тук спорим за София провинция, как софиянци не разбират провинция, там е още по-зле. Там лекарите в отделните населени места, те нямат достъп до съвременната медицина. Те си разчитат на стари практики. Учителите пък съвсем. И именно тук прави много мощен пробив индийската космонавтика с телеобразованието и телемедицина. Тоест индийските учители в малките градчета и села и лекарите имат пълния достъп до познанията, до които се ползва останалия свят. И в това отношение индийската космонавтика става номер едно и това продължава някъде до 2000-та година. Слушам те, да. Технически нещо имаше проблем. Слушам те. Така. Всъщност това, което искате да попитам, довърши. Аз те чакам, не искам да прекъсвам разказа ти и те чакам да задам следващия въпрос, но давай, довърши, да. Но след 2000-та година се случва проблем. Да, индийската космонавтика е много добра в приложените спътници. Служи на хората, помага да се справят на проблемите им, но почват учените да се чувстват зле. Правят едно и също. Те започват да недоволстват, смятат, че няма развитие и възниква това опасение, че те ще напуснат държавата и ще отидат да работят някъде другаде. Така че последващата междупланетна космонавтика, която се появява в Индия, не е нещо различно от естественото развитие, което следва приложната космонавтика. Тя се появява спонтанно, тя се появява естествено. Тя не се появява заради някакви болни имперски амбиции, каквито ги да те затресе постсъветска Русия. Когато изстреля на първата мисия Чандраян през 2008 година, тя има и сериозно международно участие. Има и български пилот, Радон 7, който измерва радиацията в орбита около Луната. Мисията, тя не каца меко на Луната, тя само обикаля Луната, но е изключително успешна и успява да открие за пръв път сериозни залежи от вода на Луна. Така че това е първият грандиозен успех на Индия в междупланетната космическа програма. Това ли е другият елемент приложна и другия вид космонавтика е? И другият е фундаментално. Това, което е между планетите, звездите, Слънцето, това е, което изучаваме.
А военната космическа програма, независимо от коя държава, това е отделна дисциплина, или? Да, да, разбира се, военната космическа програма е... Те обикновено си имат... са разделени, но макар че имат допирни точки. В Щатите това разделение е много ясно. Там Пентагона си движи цяла програма. Тя е различна от нас, между другото. Да. Военната космическа совалка, която на Боинг ли продължава да лети, в момента още не е излетял следващата, да се използва сериозното разузнаване, което е около Земята. Така че те хем са разделени, хем се преплитат. Но обикновено това са отделни пера. Признавам си, че за Индия много не следя военните приложения. Основно аз научен и се интересувам от научно-технологични успехи. Те има само една малка част от този разговор, който държа да кажа, разбира се. И то е, че след 2008 година те обикалят Луната, но искат да кацат. Но до този момент индийците не са кацали на Луната. Е, може ли предположиш към кога се обръщат за помощ от началото? Не знам, Русия? Русия. Русия, да. Точно така. Към Русия. И така се получава един съвместен проект, който в Индия се казва Чандраян 2, а в Русия се казва Луна ресурс. И двете държави почват да обединяват лека по лека своите усилия и да строят съвместни, да строят втората мисия, която включва лунокацане, да бъде съвместна. Но какво се случва? Даден е срок всичко да е готово през 2011 година. И руснаците трябва да направят пускаем апарат, който да каса на Луната, индийците да построят лунопод. Индийците са готови. Руснаците не. Те искат отлагане. След 2011 година срокът се удължава до 2015 година. Обаче руснаците тогава се сблъскват с други проблеми. Той, че явно някой от компонентите, защото катастрофира в област Грунт тогава, марсианската мисия, а пък всичко останало е базирано на нея, трябва всичко да се преправя, да се търсят нови компоненти, защото те не са имали достъп до тези западни, дори говорим, даже когато не е имало санкции, до тези така наречените radiation hardened технологии, процеси устойчиви на радиация, именно това се поваля в област Грунт. И именно тогава започва цялото преформулиране и подмяната на тези компоненти, като тогавашните стават още по-тежки и това почва да, разбира се, руският спускаем апарат става по-тежък и те казват на индийците, отрежете се от възможностите на лунохода, за да може да се справи. Идва 2015 година, индийците отново са готови, руснаците не. И какво става? Индийците се отказват от сътрудничество с Русия и решават да продължат с Чандраян 2 сами. Самостоятелно, да. И всъщност това, което коментираме, е Чандраян 2. Да. Да, Чандраян 2, когато той каца на повърхността на Чандраян 2, който се опитва да каца на повърхността на Луната, обаче претърпява крах, разбира се. Тогава, между другото, видях наскоро, че се изкопали от архивите една доста стара публикация, на руска публикация. Те не успяха, индийците, защото се отказаха от нашето сътрудничество. Тогава руснаците доста злорадстваха, когато индийските операции провали, защото нали, вината е, че Русия не е останала да помага на Русия. Русия не е останала да помага на Индия. Да. Те си виновни. Логиката е, те си виновни. Да, се. Можем да си представим, ако индийците бяха останали като партньори и този спускаем апарат бе станало на 25, имаше индийски лунопод, индийците не бяха решили да се справят сами, какво ще да стане, ако историята се беше развила по този начин. Но тя се разви по-иначе и по по-добър начин за индийците.
Ще те върна на малко партньора. назад. Ще те върна, да, преди да минем към БРИКС, ще те върна малко назад отново към Китай. Ти казваш, че те имат доста витална, доста жизнена и функционираща собствена космическа програма. Да. Тук ще задам един, определи го, ако искаш, като дилетантски въпрос, но свързано ли е това с факта, че голяма част от, нали, Китай, често сме говорили за Китай, може би и с теб дори е ставало дума, като фабриката на света, технологичната фабрика на света, кой ли не произвежда какво ли не в Китай, заради евтината работна ръка, заради, не знам, предполагам и въпроса с суровините и ресурсите, колко струват, също има значение. Но също така има и, бих казал, доста основателни обвинения, съмнения в това, че Китай краде технологии. Именно тъй като те са изнесени там, нали, той краде. Та тази автономна, така, жизнена китайска космическа програма, има ли общо според теб с тези съмнения в това, че Китай наистина може би краде технологии, заради факта, че много корпорации го предпочитат като дестинация за производство, заради работната ръка и заради други условия? Аз това не го отричам като възможност, както и като, ако погледне човек китайските космически кораби, той ще види, че се копи или на съветските, или на, или на американските космически кораби. Било то за пилотирани кораби Шенчжоу, които копия на Съюз, станцията им Тянгон, която е копия на Мир. Луноходите им пък приличат като копия на американските марсоходи, които. Така че това наистина личи. Но има един фактор, той, че китайците не копират като папагали. Да. Те, кажем, че станцията им наистина прилича на Мир, но тя само във външно визуално прилича. На компонентно ниво тя е съвсем по-различна и е в много отношение даже подобрена. Това е още по-видимо в китайския пилотиран кораб, който един от, той е подобно на Съюз, разбира се, е с три отсека, но два от отсеците му имат слънчеви батерии, нещо, което руските кораби имат само на един от отсеците. Също така, да, те планират китайците да изстрелят космически телескоп, който е подобие на Хъбъл, но за разлика от американците, при които седеше отделно от проекта за космическа станция, този телескоп ще бъде свързан близо до космическата станция и астронавтите ще могат да се прехвърлят на него при нужда за ремонт от станцията директно от телескопа, а не както беше при американците с овалката, трябва да излитат, да се нагласят графици. Така че китайците копират, да, но те правят и доста сериозни подобрения. Извинявам се, просто рядко правим такива дълги предавания. Разбира се, и за това приех да гостувам, защото може. Аз ти благодаря, да. Аз ти благодаря за това. Наистина интересен е твой разказ. Аз за това те слушам почти без, нали, да участвам в разговора. Това е сфера на дейност, в която има много ревност и съревнование. Виждаме, че съвместните усилия са по-скоро залог и гаранция, по-висока гаранция за крайния успех на мисията. И от съветско-временните, благодарение и на участието на целия соцлагер, и от по-новата, по-съветска история, нали, на космонавтиката, също го виждаме това. Колкото повече усилия от различни държави са включени, толкова по-голяма е вероятността да успее. Но доколко се споделят резултатите от това нещо? Нали? Аз далеч не съм на мнение, че всичките научни постижения са няколкото снимки, които НАСА сподели от Хъбъл, или няколкото снимки, които лунната мисия, нали, сподели от повърхността, да, да. Включително и напоследък, нали, с... Да. Да. Този вид сътрудничество. Да, да, тук съжалявам, че малко се намествам по-остро, разбира се, да прекъсна изречението. Да, това, което кажеш, е вярно. В интернет и в публичното пространство снимките, действително с тези, които са с PR цел, са едва няколко. Но да. НАСА и Европейската космическа агенция следват политика, която задължава всички данни, снимки, да се публикуват в планетарните архиви в срок до
6 месеца за планетарните и обикновено една година за, за обсерватории. Всички данни, без изключение. Има един ограничен период, в който учените, които са работили по проекта, могат да работят по тях. Да, някаква ексклюзивност. Да, някакъв ексклюзивитет. Да изпреваря въпрос и дали това се прави в Китай. Установявам, че да, и в Китай, и в Китай, и в Индия има такива архиви, в които се публикуват цели огромен мастив. Тоест, има правилата за фейерплей, се спазват. Спазват се. Разбира се, аз тези сайтове са на китайски език, да искат регистрация. Трябва, нали, малко човек трябва да си почувърка. Да, ако човек се интересува, той ще го направи. И ще види там голямото количество снимки и научна информация. Така че да, този fair play се спазва. И Индия, като част от БРИКС, постига този успех. Очевидно, тяхната космическа програма се развива добре, в сравнение с съветско-руската, може да се каже дори по-добре. Какво означава обаче това, именно като Индия част от... какво означава това, именно отчитайки факта, че Индия е част от БРИКС? Ами, аз за това казвам, че БРИКС е малко измислена абревиатура, когато говорим за космонавтика. Защото, вярно, човек слуша повърхностните изказвания, които политиците си дават, а той ще каже, че аха, става нещо голямо, алтернатива на Европейския съюз, там космическа програма. Нали. Обаче, преди вече за рухна от партньорство между Индия и Русия, за руската мисия го разказах, нали? Да, говорихме, да. Един месец преди мисия Чандраян 3, буквално преди един-два месеца, преди капсулата на Луната, Индия подписа с НАСА договор за сътрудничество в рамките на съглашението Артемис. Това е една кауза, която доста държави участват, включително и Украина. И аз съм подал запитване вече с входящ номер към нашето правителство, веднага, щом то беше избрано, към академик Денков и към останалите, и получих отговор, между другото. Ангажимент е, че в България ще се включи, че се работи по това, че тази възможност се разглежда от българското правителство, защото и Румъния е част от тази инициатива. Съглашението Артемис и Индия го подписа. Индия го подписа преди един-два месеца. И наскоро... БРИКС сякаш е на втори план остана в това отношение. В това отношение е втори план. И точно както господин Моди, той премиера на Индия, да, заговори така, а защо не направим с Путин една обща космическа програма? Защо да не направим една такава? Буквално няколко дни по-късно имаше изявление, че Индия не възнамерява да се включи в проекта за новата руска орбитална станция РОС и тя ще разработва собствен космически кораб Гаганян и собствена орбитална станция. Няма никакво намерение да участват в Русия. Китайците са единствените, които от тази абревиатура БРИКС, които имат способност от всички останали държави да строят модули на орбитални станции. Имаше едно време приказки за грандиозна руско-китайска космическа станция, която да се строи. Сега ще видим колко ще е китайската, като руснаците не успяха да каса на Луната. Но руснаците помолиха, още когато китайците направиха тази околоземна орбитална станция около Луната, около Луната, около Земята, станция, която обикаля около Земята. Те китайците помолиха, руснаците помолиха, извинявам се, китайците да я позиционират, вече съм изморен, явно правя грешки, но тази станция да е позиционирана в такава орбита, да е достъпна за полети от космодрома Байконур. Китайците отказват. Те си направиха станцията в така орбита, която искат, без да им е, да им е угодна на руснаците. И още един коментар по абревиатурата БРИКС. Така че
Юрий Борисов, шефа на Руската космическа агенция, прави така опити да комерциализира руската станция РОС и направи едно предложение държавите от БРИКС да направят модул към тази станция. Но те няма способността да правят модул, така че предложението може да се тълкува само последния начин. Вие ни дайте парите, а ние ще ви направим модула. И така. Така че това е единственото нещо, което се опитва да го продаде на БРИКС като обща космическа програма. Не много успешно. Добре, искаш ли наистина доста часа и 10 минути почти разговаряме с теб. Да завършим с това. В крайна сметка ще се опитам да формулирам един скептичен въпрос. С риск дори да прозвучи пак... че детето щуре и вече почва да пее. О, добре. С риск нали, да прозвучи дори наивно. В крайна сметка, защо ни е необходимо да пращаме тонове метал до Луната? Разбира се, в момента изглежда като един нов възход относно изучаване на Луната, какъвто не беше виждан доста време. Нали, от програмата Apollo и тези последни мисии от съвместната програма Луна. Американските мисии приключиха през 72-а година и след това съветските приключиха през 76-та година. Но след това, след дълъг период на затишие, през 1999 година американците пратиха една мисия Lunar Prospector. И тя откри вода, залежи от вода на южният полюс на Луната. От точно този момент започна повторния интерес. Тези залежи се намират в полярните региони, именно за това са новите мисии кацат на Южния полюс, където има кратери, до които никога не достига слънчева светлина и там има вода, може да има други ресурси, които летливи, примерно, материали. И вече се заговаря именно за Луната като обект на ресурси, където може да се направи база, която ще е далеч по-самостоятелно от Международната космическа станция. И тези ресурси ще се използват и за пилотирани мисии до Марс. Така че това е причината за повторния голям интерес за изучаването на Луната. Именно тези открития, свързани с водата. С ресурсите, да. Залежи и ресурси, да. Разбирам те. Добре, не искам повече да... така да те отнемам от вниманието на детето. С огромна благодарност за това, че отдели толкова време и наистина дете се вика, дано не ни гледат от Държавната агенция за закрила на детето. Благодаря ти за това, че гостува в контракоментар. Майка помага, така че няма страшно. Майката е там, добре, окей. Okay. Трябва да помагаш, да. Да, той иска да си види и тати един час. Така е, да. Наистина много ти благодаря, Светлю. Светослав Александров, Космос БГ, създател и автор на този сайт, ентусиаст, бих казал дори изследовател или човек, който с огромен интерес и задълбочено внимание следи развитието на космическото дело на космонавтиката, в един коментар за това с какво се провали и успя съответно всяка една от мисиите Луна 25 и Чандраян 3, руската и индийската мисии до Луната. Благодаря ти много за това участие. Беше ми изключително интересно да те слушам. Понатам, когато имаме отново тема, ще те поканя отново за разговор. Благодаря ти. И аз благодаря. Чао за сега и до скоро. И поздрави детето за търпението, наистина. Благодаря ти. Това беше днешният епизод на Контракоментар с създателя и автора на сайта Космос БГ. Светлю Александров, Светослав Александров. С него говорихме за Луна 25, руския модул, който не успя да се прилуни, а се разби, както той описа, с огромна сила в лунната повърхност, създавайки огромен кратер. И разбира се, мисията, индийската мисия, която по-скоро успя, прилунявайки своя модул Чандраян 3. Важен разговор, тъй като космонавтиката е тази част от науката, която струва ми се тепърва все по-сериозно ще навлиза в и обществения разговор, но и в живота на всички ни. И затова, разбира се, съм благодарен и на Светлю за участието и на вас за интереса към днешния епизод на Контракоментар. За днес приключваме. Ще се видим
утре с поредния епизод на Контракоментар. Утре ще говорим, разбира се, за 6 септември Съединението и утре мой гост ще бъде професор Александър Николов, историк, преподавател в Софийския университет Климент Охридски. Няма как от тази тема да извадим, разбира се, и въпроса с националните празници, но това ще стане в утрешния епизод на Контракоментар. Благодаря ви още веднъж за търпението. Ценя не само времето на моите събеседници, но и вашето време. Приключваме. Вижте рекламния спот на Културния център Г8, място за художествено европейско и независимо европейско кино. Разгледайте им програмата, следете кинофестивала ОКО. Таня Станева е един от организаторите. И разбира се, бъдете активни. Колкото по-активни сте на канала, толкова повече YouTube ще предлага съдържанието на хора, които още не са били на канала на Контракоментар. Вашата подкрепа е изключително важна. Начините съм ги изброил в описанието към това видео. Благодарение на вашата подкрепа, Контракоментар не изчезва. Ето ги Г8, след което се разделяме до утре. Това бяха Г8. С това приключва и днешния епизод на Контракоментар. Благодаря ви още за вниманието и интереса. Ще се видим утре. Пожелавам ви всичко най-добро, лека вечер и късмет!